наистина изглеждаше, че лесно държи на изтилата почти през целия матч, а в крайна сметка резултатът показва друго. Да играем на резултат, това е футбол, да се играе на резултат. И както казах ти привидно, не знам какво искате да кажете, имахме в първите минути някаква скованост, която преодоляхме. Обаче ние си отбелязахме гол, можехме да отбележим втори гол, тъй като намерихме много добра ситуация за това. Така се разви мача, че получихме гол изравнителен, който може би смути нашите играчи. И така и завърши първата част. Втората част, вие сами видяхте, имахме някакво надмощие такова над отбора на противника. Те се отбраняваха много добре. Не можехме да намерим така чисти голови положения, но въпреки всичко имахме, създадахме така някакви ситуации, които можехме да отбележим. И аналогично получихме гол, втори гол, стандартно положение. Направо ви разказвам матча. Това е, което вие видяхте, това е, което и аз видях. Вестник труд. Това, което от терена и това, което се получи на програма на нашата колко от вашите желания медията на терена и мисля нещо, което ви изненава неприятно на вашето футболиста. Това, което тренираме, не се получаваше толкова добре, тъй като играхме малко по-мудно взаимодействията ни в средата на терена. Направихме много грешки, особено в първата част на играта, които не бяха толкова фатални, обаче бяха смущаващи за психологически на въздействаха така на нашия млад, на нашите млади футболисти. Дарик Радин. Допуснахте и двата гола в едно статични положение, защото Руското ви беше такова. Как изненада ли сте, че са преките са доста Руското играч на първо четене? Част от играта са статичните положения. Възползваха се от тях максимално добре и се спечелиха трите точки. Не бяхме готови за такъв резултат. За съжаление, това е футбола. Очаквахме да победим и да може да налагаме играта си по-добре, да подобряваме играта си и да печелим повече мачове, но не се получи. Благодаря. Този лош старт може да се отрази от психологическа гледна точка на тази загуба в първия кръг? Неминуемо. Да загубим първия матч на Герена, как няма да има психологически разстройства такива в нашите футболисти. Няма как. Не сме били въобще подготвени даже за този резултат, въпреки че ЦСКА си имат своя не лош отбор. За съжаление, така се получи тази игра.